Политическата ситуация у нас се изостря, но се изострят и кризите пред България. Това притеснение изрази вчера президентът Румен Радев след втория кръг консултации за съставяне на правителство. Необходимо ли ни е да се създаде кризисно правителство и ще продължаваме ли как ще продължим да се справяме с кризите на парче? Това питаме сега Даниел Киряков и Любомир Аламанов от Центъра за анализи и кризисни комуникации. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем с този въпрос. Вече в анонса споменах за кризите, които се изострят. Трябва ли ни кризисно правителство? Определено ни трябва правителство, което е способно да се справи с кризите, с всяка една ситуация, която в момента ни връхлита. Защото до онзи ден никой не говореше за Афганистан. Днес вече говорим за очаквана мигрантска вълна. До онзи ден сякаш бяхме забравили статистиката с заразените с новия вариант на коронавирус. Сега обаче виждаме, че данните сочат за повишена заразяемост и съответно заболеваемост. Разговори с професор Кожухарова беше много показателен преди малко. Множество червени флагове, които трябва да бъдат адресирани. А ние у нас имаме едно служебно правителство, което все пак изчаква какво ще случи в парламента. И няколко, 6 политически субекта, които заедно не могат да мелят брашно, както на народен език се казва. Господин Аламанов, какво правителство трябва да имаме, за да ни преведе през тези кризи, които имаме? Здравна, финансова, мигрантска сега, която най-вероятно се задава. Спокойно правителство, устойчиво правителство. Изкушението да се каже да, на всяка цена трябва да се направи правителство, защото идват кризи, или по-скоро защото са тука кризите, е много голямо. Но остава въпроса, ако се направи правителство на всяка цена, то дали няма само с няколко месеца да се разпадне, да стане обект на по-големи атаки, да стане обект на още по-голяма несигурност. Така че по-скоро това е ролята на политиците. Ние затова ги избираме и ги изпращаме там, да проявят малко мъдрост. Нашата роля, ние казваме от няколко години насам, как в съвременния свят кризите идват толкова често, толкова бързо, че общото живееме в непрекъснато състояние на няколко едновременни кризи. И ако политиците не проявят мъдрост и не се разберат по някакъв начин, нали, ако тръгнем на избори, окей, да отидем просто на избори и да спреме с тази агония. Или ако може да се направи правителство, да седнат да поговорят, да направят някакво правителство или да кажат кой пречи на това нещо. Но да има ясна, открита комуникация, защото нито болестта, нито евентуалната миграция, нито финансовите проблеми, те няма да чакат никого. Точно така. Това, което всъщност е важно и което вие засегнахте точно сега, е именно, ако имаме такова кризисно правителство, образно казано, да кажем, с какъв хоризонт може да бъде той? По-скоро, както вие споменахте, няколко месеца или цял мандат? 4-годишен мандат? Математиката показва, че се изисква поне 4 парламентарно представени партии да участват в това правителство. Вече сме в хипотезата на... Всъщност, не знам последно, ГЕРБ върнаха ли мандата? Не го ли върнаха? Не. Това се чудим вече. Чудим се вече. Ние като хора, които се занимаваме с... или поне гледаме новини, както се казва, вече се чудим последно кой какво реши. Динамиката е толкова голяма, че в един момент ще се окаже, че сме пропиляли някакво суперценно време. И тези неща, които ги нахвърлихме в отговор на предишния въпрос, сме закъснели за тях. И затова в случая е много важно публичността, която Любо посочи, и най-вече да е ясно цената, на която трябва да се направи този исторически компромис, български компромис, както искат да го нарекат. Но дори и да бъде с ограничен хоризонт, трябва да е ясно кой подкрепя и защо, какви са целите в този хоризонт. Актуализация на бюджета, подготовка на здравната система, масова кампания на населението да се вакцинира, успокояване на учители и на родители в навечерието на новата учебна година. Висшите училища също са в тая категория. И други важни задачи, които са, сега да не ги изборяваме всички. Господин Аламанов, вие какъв хоризонт виждате по-скоро?
Аз все пак да кажа, че математиката показва, че може правителството да се направи само с две от парламентарните групи. ГЕРБ и има такъв народ, но това е само математика, това не е нормалната логика. Явно между двете партии има непротиворечими противоречия, непреодолими противоречия, няма как да се получи. Хоризонта трябва да е очевидно вирусът и пандемията, въпреки приказките на бившите управляващи в какво цветущо състояние са оставили ситуацията, кампанията за вакцинация почти я нямаше. И въпреки всичко, въпреки заклинанията, как много хора искат да се вакцинират, ние може би от година и половина предупреждаваме, че стигне до този момент, в който хората просто няма да искат да се вакцинират. Спешно е поне в тази сфера да има добри комуникационни кампании, защото зимата идва. Знаем какво се случва. Миналата година го видяхме пределно ясно. И ако политиците не се забърза следващите една-две седмици, то наистина ще се повтори ситуацията от миналата година, когато хората няма да са готови и когато може да стигне до доста фатални случаи. Да, тук много важна е комуникацията между институциите, като цяло това, което коментирахме и с предишните ни гости. Вие как виждате обаче комуникацията между политическите партии и политическите лидери сега вече и след втория кръг, който и днес продължава с консултациите при президента за втория мандат и последващ евентуално трети мандат, тъй като знаем, че ГЕРБ ще върнат мандат. Или поне така заявяват. Ще штрихирам две неща. Его и някакъв опит за пинг-понг реваншизъм, да го наречем по този начин. Тоест, егото виждаме, че има няколко партии, които са твърде центрирани около своите лидери. Разбира се, има много силни вокали на второ и трето ниво, които излизат на преден план и споделят какви са позициите и виждането на партиите, но същевременно водещите фигури се показват от дивани, от Facebook Live или в някакви писмени декларации, отсъстват, понякога се появяват на някакви места из България или пресцентрове, не искат да се говорят пряко, което създава усещането за някакъв вид задкулисие. Нямаме доказателство за това, но това е усещането в хората. Може и да греша в случай, пък те да си говорят публично, ние не сме ги видели. И от друга страна, този реваншизъм, за който говорим, имаме някаква фактология от последните 12 месеца или 12 години. И в един момент служебното правителство с този летящ старт, който направиха, и коментирахме преди, че те са един от основните фактори в предизборната кампания, макар да не участват с избираема листа, започва да им се връщат някакви ответни удари. Канадското гражданство или двойното гражданство на Кирил Петков, защо този запис бил излязъл сега, а не примерно на 12 май или на 12 декември миналата година. Все такива въпроси, които ни показват, че всъщност субстанцията на политическия дебат не е фокусиран наистина върху основните теми, но същевременно основна тема е какво се случи миналото и съответно да имаме правилните отговори, защото тогава не ги получихме. Ще поговорим и за тези скандали, които така излязоха на преден план, може би сега в ситуацията на тази нестабилност в държавата. Но това ли е най-сериозният проблем? Липсата на диалогичност между партиите. Видяхме, че президентът Трумен Радев след срещата си с БСП, може би в една известна степен ги похвали и каза, че може би те са една от партиите, които връща, може би, диалогичността. Ами в тази ситуация без комуникация нищо не може да се постигне. Както знаем и от много време, говорим, една от основните функции на комуникациите е решаване на проблеми, намиране на най-добрите решения на проблеми и задачи, които се поставят от самия живот. И без комуникация няма как да се посрещнат тези задачи. Независимо от всичко, депутатите са изпратени там с идеята да намерят най-добрия начин. Или ако не могат, максимално бързо да разпуснат този парламент и да се отива към следващия. Тоест, без комуникации поне аз не виждам как ще стане каквото иде. Още повече, ние сме в една много странна ситуация, където цялата държава е замръзнала, или поне по-голямата част, и администрацията не смее да направи нищо без правителство.
което е много странно. В нормалните страни институциите си работят без политическо ръководство, защото те си имат много ясни правилници, задължения, процедури и така нататък. Тук не е така. Тук институциите са свикнали да чакат политическия лидер, който да им казва, може би, какво да правят. Ние казваме за всичко, трябва ни правителство. Да, и в момента се оказва, че без правителство всички са замръзнали и чакат. Което е, според мен, е доста показателно за това на какво ниво са останалите институции и показателно колко много работа имат те първа да се вършва по реформирането им. Като си говорим и за комуникацията, това, което обаче виждаме от трибуната на Народното събрание, са една непрекъснато прехвърчане на искри, престрелки, ако можем образно така да кажем, размяна на реплики, обиди. Вчера дори видяхме, именно поради излизането на кадрите за полицейското насилие по време на протестите миналото лято, Арман Бабикян постави едни полицейски кубинки на трибуната на Народното събрание. Как да тълкуваме всичко това? Моята оценка за работата на парламента, от гледна точка на това до каква степен се стреми да бъде публична политиката, която се опитват да защитават отделните групи, защото тя не е за момента обща. И 45-я, 46-я парламент не са си свършили задачите, за които бяха избрани, и то не само за формиране на правителство. Но възвръщането на уважението към тази институция, заради това, че има определени цели, има определена воля да се покажа дори и политическа несъстоятелност на определени субекти, дори малко грубите нападки. Не толерирам хамалския език. Там в Народното събрание ясно, че езика трябва да бъде български книжовен и уважителен. Но същевременно, аз не съм гласувал за всички 240 депутати. И вие си, по всяка вероятност, гласували сме за един или за една партия най-много. Или коалиция. И в следващия момент, обаче, ние трябва да сме така доволни от факта, че парламента не е просто придатък на правителството. Ние сме парламентарна република и там трябва да се случват основните дебати, дискусии, основните решения, закони. И същевременно, когато една, и тук всъщност може някой да влезе политолог в по-детален анализ, дисбаланса между властите, когато, примерно, съдебната система, в това число и прокуратурата, не си свършила работа преди 13 месеца с въпросните сцени зад колоната в Министерски съвет, то в един момент на преден план излезе Народното събрание с активни депутати, които не са се отказали, издирали са онзи запис, и същевременно са го показали. И направиха крачка напред, канейки жертвите вътре в Народното събрание, за да може да има някакъв вид граждански контрол. Защото е много спокойно, може би, когато си в дървената банка и то залата почти не е пълна в някакви моменти от вчерашния и онзи ден заседанията, и си изказваш своите тези. Те, че нямат никаква връзка с реалността, особено примерно на партиите от статуквото, както ги наричат. И следващия обаче, когато имаш някой, който те гледа, те тогава вече на преден план излизат моралните качества на тези политици там. Господин Аламанов, по някакъв начин измести ли се фокуса и забравиха ли депутатите за важните неща, които трябва да решават, и сега се занимаваме с всичко това, с всички тези скандали? За съжаление, има прекалено много важни неща и просто времето не стига. Факт е, че има важни неща, до които още не са стигнали, като актуализация на бюджет, като съставянето на комисии в парламента. Съставянето на комисии, плана за възстановяване и така нататък. Но по същия начин е важно и да разберем какво се случи последните 12 години. Къде отидаха? Защо сме на ниво от 2008 година? Така че до някъде ги разбирам част от депутатите, които искат отговори на тези въпроси. Още повече, много ясно трябва да си кажем, има институционален произвол в България. Има насилие на институциите над гражданите. И се оказва, че в момента парламентът е единственото място, където може да се накара някаква институция да си свърши работата. Спомнете си, че до много скоро това бяха само медиите. Човек не отиваше да се оплаче на институция, защото знаеш, че институцията няма да му свърши работа. Човек отиваше да се оплаче по медии, защото това беше единственият шанс да стане
публично отказът на институциите да си свършат работата и евентуално големия вожд да се скара на някой по-надолу. Да и бъде той чут, т.е. Да, и той да си свърши работата. В момента тази роля играе парламента, който казва много ясно, че прокуратурата не си върши работата. Изказването на сега вече европейския прокурор, забравих името. Лаура Кьовеш? Не, българската прокурорка, която сега е в Европейската прокуратура, че тъй като двама от свидетелите не били дали показания, тя за това прекратила всичко, нали, получи много достоен отговор в изказването ми. Те, ако бяха убити и не можеха да дават показания, пак ли всичко ще бъде прекратено? Това е скандално просто. Скандално е нивото на администрация, която трябва да бъде ръчкана, за да си свърши работата. Обратно е положението. Администрацията е назначена, администрацията получава пари от нашите данъци, администрацията събира нашите пари, за да си върши работата, без да има нужда ние да я ръчкаме нон-стоп. И ако това не го разбира, явно цялата администрация трябва да стане и да си ходи. Явно трябва да се смени абсолютно всичко. Само си спомнете, че 44-тия парламент, 75% от законите бяха приети през преходни за заключителни разпоредби на други закони. 75%. В момента даже юристи се оплакват, че е такъв тотален хаос, че те не могат да се оправят в този батак. Въпросът е как ще стигнем до разчистването на този хаос. Добър въпрос. Това е въпрос за политиците. Те трябва да кажат как го виждат малко по-стратегически подхода. Нали, едното е да се каже как стигнахме до тук, какво е положението, как ще продължим напред. Без такъв анализ няма как да се стигне. От другата страна имаме скандала с двойното гражданство на Кирил Петков. Той как ще отразява на фона на цялата тази ситуация, в която имаме абсолютна неяснота от тук нататък какво ще се случва и след връчването, евентуално на третия мандат? Класически случай на отвличане на вниманието. Защото в един момент, ако говорим за политика, която е основана на някакъв вид принципи, говоря не хипотетично, конкретно говоря, и съответно, ако знаем, че лицето Хикс е двоен гражданин и съответно Конституцията казва, че той не може да заеме определен пост, ние не дигаме шум на 16 или на 15 август, а дигаме шум на 12 май, когато е назначено служебното правителство. Принципно се изисква. Виждаш някаква нередност, сигнализираш институция, сигнализираш медия дори. А това се случва 3 месеца по-късно. И същевременно, без за тия 3 месеца, никой не може да отрече свършената работа от Кирил Петков и неговия екип. Защото на техните плещи имаше задължителни неща, които трябва да се случат. Едно от най-важните неща бих посочил домакинство на инициативата Три морета, на което Министерството на економиката и екипа му изнесе огромна тежест от организацията. И същевременно позиционира България така прилично, да не кажа, много добре на фона на институционалния интерес в региона и в Европа. И в следващия момент имаме и друг дневен ред, който го видяхме през неговите действия. ББР, ДКК, привличане на инвеститор с електромобили и какво ли още не. Така че там списъка е доста дълъг. Съответно, засегнатите хора и щастливите хора, защото те са две отделни групи, едните имат повод да се радват, щастливите за това, че нещо се случва, а другите страдат заради това, че определени финансови потоци са били прекъснати. Господин Аламанов, отвличане на вниманието ли е това, което се случва с двойното гражданство на Кирил Петков? Значи, този казус има няколко измерения и е добре да се разгледат разделно, за да може да се получи по-ясна картина на ситуацията. От една страна е факт, че ако има нарушен закон, това нещо трябва да се изправи като форма. Аз си помня, че имаше подобни казуси много на времето с Георги Пирински, който искаше да се кандидатира за президент, с Симеон Саско-Бургоцки, който също искаше да се кандидатира. Появи се и някакъв тип съмнение около Симеон Дянков. Там майче малко по-бързо беше изчистено. Така че в случая, ако тъй като всичко е в ръцете вече на Конституционния съд, той трябва да каже какво е положението. Въпросът обаче е друг. Първо, дали такъв закон е окей?
това трябва да се направи, може би, един коментар, публичен разговор и така нататък. Тоест, кое е по-зле? Човек да има чужд паспорт или човек да даде няколко милиарда от нашите пари, за да направи газопровод за чужда държава, без ние да имаме грам полза? Кое е по-лошо? Ако не може човек да бъде избиран, като има чужд паспорт, може ли да избира? Тоест, това не е ли първа стъпка или някаква стъпка в това да се вземат избирателните права на българите с двойно гражданство? Следващата интересен казус. Каква е генералната позиция? В смисъл, само си представете за секунда следното нещо. Насилник тормози жертва. Тормози години наред. Години наред. Накрая жертвата става и му отвърта един шамар. Насилникът започва да вика: ти сега направи това, това е толкова лошо, и започва да се фиксира върху този един шамар в този момент, а не върху предишните години, например 12 години. Случайно произволно число го казвам. Ей така, от никъде. Тоест, вменяването на вина за едно малко нещо, макар и наистина да е факт, не променя другия огромен факт на това, което се е случило досега. Затова двете неща трябва да бъдат коренно разделени. И е факт, че господин Петков спря изумително много финансови кранчета, което някои хора явно много ги боли, и затова се фокусираха върху тази тема. Така че да, Конституционният съд трябва да си вземе своето решение, и да, не трябва да се забравя какво се случи досега, и трябва да се спрат всички тези кранчета и всичките проблеми. Остава въпроса къде са нашите милиарди и къде са тези години, които минаха. Вчера мисля, строителната министърка даде пресконференция, в която каза, че на строителите, които в момента протестират, са им обещани договори за милиард и половина, като бюджет е имал само около 400 милиона. Четири пъти по-малко. Аз си спомням един случай в 2009 година, когато господин Борисов за пръв път стана премиер, и той викаше, буквално викаше по адрес на Сергей Станишев. Какъв е то? Ще обещава пенсии на пенсионерите, сега аз трябва да му ги плащам тия пенсии. Това беше дълги години дъвка. Не знам дали си спомнят този казус. В момента виждаме абсолютно същото, но много хора се правят на разсеяни. За финал да кажем, кое е по-дълновидното в политиката? Да се направи компромис, да се отстъпи? Това ли е варианта всъщност, за да имаме работещо правителство, за да имаме парламент? Дали има нужда от работещо правителство тук сега и с тази конфигурация, го оставям в скоби. Компромисът трябва да е базиран на ценности и на публична комуникация. Така че да имаме сигурността, че тези ценности са защитими с аргументи, съответно с политики, в какъв период от време си говорихме преди малко. И същевременно всичко да стане пред очите, пред нашите очи, да нямаме никакво усещане за задкулисни договорки. Господин Ломанов, вашите финални думи. Няма алгоритъм, всеки случай е сам за себе си. Ако имаш алгоритъм, животът ще е много по-прекрасен. Но може да вземе пример от Германия, където подобни коалиции се правят с малки, скромни споразумения от по 200-300 страници, с конкретни ангажименти, срокове и така нататък. Предстои да видим и какво ще се случи при нас. Благодаря ви много за този разговор. Даниел Киряков и Любомир Ламанов от Центъра за анализи и кризисни комуникации в студиото на България сутрин.